Здравейте, уважаеми зрители! Стартира предаването «Човешки съдби», което се излъчва всяка събота от 20 часа. Съвсем в унисон с случващото се в световен мащаб, аз съм обезопасен с ръкавици и маска, разбира се, за да дадем пример, както се казва, за употребата на тези предпазни средства. Епидемиологичната обстановка е много динамична и в национален, и в международен план. Затова ние следим и вие предоставяме веднага такава, каквато е в даденият момент, за да бъдем запознати с случващото се у нас и в чужбина. Затова в самото начало ще стартираме с клипчето, което изготви Веселин Симеонов специално за вас, уважаеми зрители. Как да се предпазвате и какви хигиенни навици трябва да употребявате точно сега, когато е необходимо при така разразилата се пандемия на коронавирус или COVID-19, както го наричат медиците. Вижте клипчето. Вирусите се разпространяват, когато кашляте и кихате. Малки капчици попадат върху повърхности, които други хора могат да докоснат. Слагайте ръка или кърпа на устата и носа, след което изхвърляте отпадъците на обозначените за целта места. За да помогнете за спиране на разпространението на вируси като грип или коронавирус, добрата хигиена е от съществено значение. Измивайте старателно ръцете си с сапун и вода при кашляне или издухване на носа. Когато приготвяте храна, грижите се за някой болен, докосвате лицето си или използвате туалетната. Дезинфекцирайте ръцете си. Ако сте болни, потърсете медицинска помощ. Когато излизате навън, винаги слагайте маска и ръкавици. Заедно можем да помогнем за спиране на разпространението и да останем здрави. И така, уважаеми зрители, спазвайте тези инструкции на кризисния щаб, спазвайте инструкциите на международните здравни организации, за да се предпазим от коварната болест. През тази седмица посетихме град Сандански, за да се срещнем с кмета Атанас Стоянов, да видим какво се върши в посока подсигуряване храна и грижи на хората с увреждания и социално слабите. Това е едно звено, което е най-уязвимо в дадената ситуация и всеки един управляващ е длъжен да вземе необходимите мерки, за да им подсигури един нормален живот. Нормален, доколкото може да се каже нормален в момента, разбира се. Но всяка една пандемия е изпитание за морала на обществото и управляващите. Затова, уважаеми зрители, реших да се срещна с господин Стоянов, за да видим какво правят управляващите в град Сандански относно подсигуряването на топъл обяд в тяхната община. Вижте срещата ми с него. Господин кмет, искам да ви попитам в каква посока вървим в момента на кризисна ситуация, която е вече световно мащабна. Какво правите относно подпомагането на социално слабите хора, хората с увреждания, тъй като социалният патронаж в такава създадена ситуация работи малко по-трудно. Какви мерки предприехте в тази посока? Абсолютно основателен и резонен въпрос. В тази тежка ситуация най-уязвими групи са именно тези, които се нуждаят от подкрепа. Възрастното население, самотните хора, инвалиди, социално уязвимите групи, които наистина се нуждаят и от държавна, но и общинска и обществена подкрепа. И в това отношение сме в перманентна връзка и пряк контакт и с домашен и социален патронаж, и с агенция социално подпомагане. И още от утре започваме една много добра инициатива, която ще продължи до края на извънредното положение. Като община Сандански безплатно, безвъзмездно ще предоставя топла храна ежедневно именно на тези уязвими групи. Към настоящия момент те са около 70 човека, като тази бройка лица, разбира се, е динамична, тя ще бъде променена дали в
по-малко или в по-голяма степен. Това зависи, това зависи от потребностите на подобен на хората. Така че приемаме при сърце нещата, защото наистина една немалка част от нашите съграждани, някои гладуват, други трудно могат да бъдат, да им бъдат предоставени съответни здравни грижи, четвърти нямат средства за лекарства. И от тази гледна точка община Сандански не стои безучастно и безразлично, просто като някакъв страничен наблюдател, а правим възможност наистина да стигнем максимално бързо до тях. Чрез нашите доброволни отряди, които вече сме сформирали, чрез представители на общинска администрация, чрез агенция за социално подпомагане, така че наистина те да усетят една пряка подкрепа и помощ. И загриженост. И загриженост предимно, да. Това е едно от мерките, разбира се. Да. От тук насетне предимно правим, както вече се каза преди малко в разговора, превантивни мерки относно дезинфекция, относно хигиенизиране, перманентна информираност на нашето население, чрез местното ни радио, чрез вашата телевизия и други телевизии, разбира се, чрез аудиозаписи, които постоянно въртим по квартал. Активни сте и във Фейсбук, виждам. Във Фейсбук също, това е така една от формите да пряк достъп до голяма част от нашето население. Отворени сме за всякакви идеи, сигнали, които реагираме и се опитваме максимално бързо да има реакция от страна на общински и държавни власти, за да може хората да разберат и да оценят първо важността на ситуацията, степента и тежестта на сложната ситуация, а оттам насетне чрез нашата информираност, чрез нашата пряка намеса, пряката участие във всеки един от тези проблеми, до голяма степен ние тази ангажираност да бъде заразителна за всеки от нашите съграждани, както вече казах, защото проблема е още и може само с общи единни сили да го решим. За да се осъществи всичката тази идея и хората да почувстват това важно рамо, подадено от общината към тях. Единствено и само на бюджета на общината ли разчитате или имате връзка и с бизнеса в община Сандански? Към настоящия момент наистина община Сандански и финансите на община Сандански са насочени към справяне с извънредното положение. Очевидно трудното икономическо положение и несигурността на голяма част от гражданите до голяма степен влияе негативно и върху събираемостта на общинския бюджет. Месец март и месец април са месеците за данъчната кампания на всяка една от общините. За жалост в момента постъпленията в общински бюджет не са такива, каквито предполага и каквито стандартно всяка година са. Но в крайна сметка здравето, живота и здравето са по-важни от всичко. Община Сандански правим всичко възможно да обезпечаваме финансово тези мерки, които предприемаме. В това отношение, разбира се, местния бизнес, работодатели, спонсори, спомоществуватели подпомагат общата ни дейност. И в това отношение мисля, че този процес ще продължи и за напред, защото този, който има възможност да помогне, е добре дошъл. Чест им прави на една немалка част от тях, които помагат, без да желаят да афишират своята помощ, както се казва в библейските книги. Когато се помага, едната ръка не трябва да знае какво прави другата, така че наистина в Сандански има хора, които подкрепят. Има хора, които не толкова материално финансово, а по-скоро с личната си помощ като доброволци. В момента имаме близо 50 доброволеца в Сандански, които подпомагат и оперативния щаб, подпомагат наистина всяка една от дейностите, които предприемаме. Има лица, млади лица, които едни шият маски, други предоставят други услуги. Така че, общо взето, мисля, че съпричастността на голяма част от нашите съграждани е на лице. Това ни дава основание да имаме увереност, че ще се справим с нелегия процес. Защото ние българите сме, общо взето, си имаме и нашите слаби страни, но в трудните моменти се усеща наистина, че сме една компактна, стабилна маси и население, и народ, и нация, която съм убеден, че ще обединиме заедно усилите и ще справим с тежката ситуация. Един важен въпрос. От вчера влезе в сила употребата на маски задължително, но и глобата е доста солидна. Много ви моля за коментара, тъй като 5000 лева са непосилни в моментното състояние на българина. Обикновено законите и заповедите не бива да се коментират, трябва да се изпълняват.
с оглед решението на Народното събрание и закона за извънредното положение, наистина санкцията е много сериозна. Там санкцията е фиксирана 5000 лева. Не до 5000 лева, а 5000 лева. Всяко едно нарушение на заповедите на министъра на здравеопазването, съответно на заповеди на местните власти, санкцията е 5000 лева. Към настоящия момент община Сандански прави всичко възможно с предупредителни протоколи тези лица, които нарушават тези заповеди, а определено такива има, защото в крайна сметка много трудно може да задържим 50 000 човека в къщи, на работното място или само в хранителния магазин. Но правим всичко възможно, че с органите на реда, че с полицейските органи, наистина, че с тези протоколи да сигнализираме, че с тези протоколи да алармираме и да предупреждаваме лицата, които съществено нарушават тези разпоредби, че при повторно нарушение, наистина, за жалост, ще бъдат налагани тези драстични санкции. 5000 лева, наистина, при сегашното трудно финансово положение, изключително голяма сума, но законодателят така е решил и ние сме дължни да я изпълняваме. Има ли механизъм за събираемост на тези глоби? Защото хората се притесняват все пак. Ще им наложат глоба, но как ще им вземат парите? Трудно след налагането на глобата, тези санкции, съобразно личните данни на съответния нарушител, влизат в масива на Националната агенция по приходите и оттам по служебен път вече тези средства се изискуваме от съответния нарушител. Към настоящия момент, дай Боже да не се стига до там, въпреки че има макар и една много малка част от населението, от нашата общественост, наистина неглижира въпроса. Призовавам всички към отговорност, призовавам всички към дисциплина, нека да спазваме тези мерки. Те не са някаква лудост на министъра или пък на съответния кмет на община или някаква приумица. Те наистина са във връзка с здравето, а вече и с живота на всеки един от нас. Тоест прошка няма да има, ако се наложи глобата. Силна дума прошка няма да има, но в крайна сметка призоваваме всеки наистина всеки един от нас да спазва тези забрани, защото ако не ги спазва дословно, по-скоро да се придържаме към тях. Защото преди да бъдем всякакви, ние сме хора, виждаме тежкото положение, от тук насетне, след като се преборим с вируса, с епидемията, със сигурност ще дойде другия още по-тежък вирус. Това е икономически, това е финансовия вирус, който ще обхване много от икономическите субекти, много от производствените предприятия, фирми и компании. Трябва да мислим и за този период. И за това наистина апелирам към нашите съграждани да спазваме тези забрани, да спазваме въведените мерки, за да не се налага санкционирането с тези сериозни глоби. Просто наистина да има едно взаимно разбиране и спазване на тези мерки. Последен въпрос. Каква е прогнозата ви, кога ще свърши пандемията? Който даде такава прогноза, вероятно трябва да получи Нобелова награда по нумерология. Не мога да кажа, във всички случаи няма да е скоро. Според мен не очаква динамичен, меко казано, месец април. Дай Боже епидемията и извънредното положение да отпаднат, да е с затихващи функции. Това, което ние трябва да направим, да се готвим за лошото, пък доброто добре дошло. И мисля, че се така прави всичко възможно, което зависи от нас. И тук е мястото отново да призова нашите съграждани, всички наши съграждани, наистина да подхождат с максимално отговорно, максимално разумно, да спазваме наложените забрани, да спазваме въведените мерки. Те наистина не са приумица. Те са наистина нужни, те са разумни с оглед онова, което представи за напред, а то не за жалост не ни чака нищо добро в следващия месец. Тоест, наистина ситуацията е сериозна, а когато ситуацията е сериозна и извънредна, наистина е нужно да се налагат извънредни мерки и да се спазват от всички нас. И така, уважаеми зрители, след това изчерпателно интервю, не мога да не изразя задоволството си от грижите, които се предоставят от страна на управляващите към хората в неравностойно положение. Много ми се иска това да бъде във всички общини и особено в община Петрич. Знаем, че в началото на 2020 година услугата топъл обяд беше спряна. Това означава, че хората, които получаваха тази услуга, а това са крайно бедните хора,
хора, които са изпаднали в тежка кризисна социална ситуация, в момента няма какво да ядат, тъй като общината не им е подсигурила топлият обяд, който беше услуга през миналата година. Очаквахме и до ден днешен сигурно се очаква финансиране от страна на държавата. Само че веднага аз контрирам, като показвам случаят и изказването на кмета на община Сандански, какво са направили те. Решението е взето от общински съвет, внесено е по предложение на кмета и се изпълнява. Тоест, това, което трябва управляващите като грижа да го направят спрямо хората с увреждания и социално слабите, социално слабите, които са изпаднали в тежка ситуация, е направено от тяхна страна. Много ми се иска тази услуга да стартира и в град Петрич, защото вече сме април месец. Значи, 3 месеца са изминали, тези хора с какво се хранят, как преживяват, явно не е грижа на управляващите. Ще разберем какво се случва в тази посока и ще ви информираме, уважаеми зрители. И за тази седмица, както по традиция, съм подготвил един случай, който ще ви заинтригува. Един човек, така нареченият Димитър, ще го наречем Димитър, на малко име, защото изключително малко време ни трябваше да се сприятелим с този човек и да сподели това, което е преживял преди 20 години. Но мене ме впечатли това и озаглавихме материала «Живот след смъртта». Живот след смъртта, защото този човек претърпява трудова злополука, пада от високо 12-13 метра, когато е извършил трудовите си задължения, изпада в клинична смърт. След което лекарите решават, че той е умрял и го поставят в моргата. На следващата сутрин обаче той се събужда и възкръсва, дето се казва, в кавички. Бил е намерен от една от чистачките, която е почиствала там моргата, и чудото се случва. Човекът се връща отново към живота. Как се е отразило това събитие върху по-нататъчния му живот, ще разберете от срещата ни с него. Вижте и разговора, който проведохме с този човек. Как са се отнесли към него по-нататък държавните институции? Какво в момента правят управляващите за живота на този човек? Вижте разговора ни с него. Уважаеми зрители, намираме се в китното село Скрът. След малко ще ви среща с един човек, който е изживял изключително тежък трудов инцидент по време на изпълнение на трудовите си задължения. Преди около 20 години, разглобявайки една ферма, пада от високо. Тялото му
е, са го събирали, по негови думи, разбира се, на парчета. Как живее този човек към днешна дата? Какво се случва с него? Ще разберем в следващата ни среща и разговор, и преразказ за живота си. Добър ден! Добър ден! Няма да се ръкуваме. Димитър, ще разговаряме от разстояние с тебе. Така е по закон в момента. Какво се е случило с тебе преди 20 години? Паднах от една метална конструкция, 12 метра, и се спотъщих целия. Година близо бих на легло, после пенсия по болести, това е. Работодателя пое ли някакъв ангажимент към тебе? Заплати ли обещетение? Само надниците. Друго нищо не е плащано. За работката там и за работа ми това беше. Даже не да я довърших аз работа. А осигуровка здраве имаш ли? Тогава се бех прибрал. От кой мисля бех прибрал? Нема за страховки тогава. Това е 90-та година. Кой вятър те отвява в комите, бе? Парите, заради пари. Преди колко години, кажи ми? Еми, преди 20 години някъде. Бех, ама имам и други договори. Бил съм 3 години и половина там. Коми. Какъв живот беше там? Какви впечатления имаш от коми? Без грешка беше. Работа много, но условията бяха много добри. Ядене, всичко. На стол, квартири без пари, топла вода, студена, ток, газ. Не плащаш нищо. Супер беше. Не беше ли много студено? А, студа се търпи, бе. Студено беше, ама... До колко градуса минус си стигал? 47. Стига? Минус 47. И как си издържал? Тогава не се работи при минус 47. А иначе какво си работил там? На долия склад, разкройка на материала. Разкройва се на трупи, на 4, на 3, на 2 метра. Разкройва се, стабилира се и се изнася за вагоните. Има ли много дърви материал там? Много. Това не свършава там. А с кой живееш там? С кой? Българи? Българи, не, само българи. Само българи? Само българи. Руснаци? Не, те са отделно. Не се бяха само българи, квартири, всичко. Живех с две момчета от бригадата. Една бригада работаме с тях, живех, апартамент държаваме. Двустаен, баня, кухня, всичко. Всички удобства? Всички удобства. Каква заплата получаваш? Много. От 100 лева надолу не съм бил. 800 рубли, това бяха едно към едно. И 1200, 1400, 1800 съм развивали, зависи плано как ти фаниме. Пари дава хората. А с храната как беше? Българско всичко, без грешка. Като в нашата столовия, тук и там си беше така. А кой ви снабдяваш с продукти? Е, от България си идваха вагони с продукти. Значи, сериозна е била работата там, договори, всичко? Всичко беше перфектно, нямаше това нова. А много хора се опакват, че не им признават трудовия стаж от тогава. Не съм удил да го събирам, не знам, може би. Они даже за последния договор, за една година и половина и парите не ни изплатя. Ще ви бяха на флок, ДЧК са петещ, от кой район живееш, посочваш банка. Примерно бяхме ДЧК са петещ от нашия район, обаче нямат преводи. И така година и половина си заминава на ветро тия пари. Вече 20 години и кусур, няма пари. Иначе предишните договори и редовно парите, няма това, но всеки месец на 45 дена преводът беше тук. Добре беше, но последните години мотката стана и години и половина, не само на мене, на маса народ изгоря парите. А за стажа не съм удил да проверявам какво, ке озем ли, няма ли да озем ли. Казвам, не ми тръгава да е сега сега. Запълнам, не знам как е.
Кажи ми нещо за детството си. Тук ли си роден? Не. В тази ли къща? Роден съм в Градиво. Едно село си ми там нагоре, за Банско пъто. Там до 2 години в Рижанин съм живял. Баща ми беше миньор. До 64-та година в Рижанин, после тази къща са го направили нашите и тук дойде. Бащата е миньор, ти в коме и се избирате трудни места. И ми за пари. Пари трябват. После тук се изучих и тук кранах Богород дочи и това е. Какво е семейното ти положение? Самотен съм. Сам съм. Жена? Не. Имал ли си? Не. И каква е причината? Все по горбете, все по работа и не е малко време. Не даде ред да служениш, така ли? Не. Добре, де, булките не ти ли харесваме, човек? Абе, имало е много булки, много гаджета е много. Просто не съм искал. Сега това е твоята снимка като млад, така ли? Не. А? Може. Какво ти е пречило да създадеш семейство и да си развиеш като личност? Защото в момента виждам при тебе една много така неуютна обстановка. Не е много хигиенично. Защо така? От не мога. Нямам сили да поддържам нищо. Зален за лепо да се купувам. А не си ли пробвал да получаваш храна от социалния патронаж? Не. Но дават хората, но не съм пробвал. Летото може да се запишем и аз. Доста хора получават храна от социални патронажи, са доволни. Чул ли си така отгласи по този повод от твоите съседи? Абе, някои се фалят, някои се оплакват. И да, ама ти с кого се храниш? От магазин. От магазин. Чифтета, сирене, кремиши. Това е. Някой път и тук си сготвя нещо. Заедна толкова ядам вече път дено. Иначе успяваш ли да си плащаш сметките, данъците, с тия доходи, които имаш? Не мога. Сметките, ток и телевизор, там кабел, гордо, они се оправят. Но за друго нямам пари. Гордо колко за лебо. За яденцето, гордо. Сега не знам дали за теб става въпрос. Преди години ми разказах един случай, че си имал един инцидент, в който губиш живота си и се съблужиш. Това е кога паднах, да. И какво се е случило? Кажи нещо. Без съзнание и се намирам в моргата. В Дупница. Как в моргата, бе, човек? В моргата. И какво? Установяват после, че съм живнал и ме вкарват в интензивното там. А колко време си бил в моргата? Кайде речи, половин дено. От сутринта се прибих, затъбват към 4-5 часа е било нека. И те как са решили, че ти си умрял и те вкарват в моргата? Уверено, как съм решил. Добре, докторите, какво ти обясниха? Имаше един млад доктор, жизни функции съм изгубил и това ми е обяснението, друго не ми се обяснили. Сърцето не са ли проверили дали работи? Ти го не си проверили, ама сигурно не е работил, не знам. Ти не помниш нищо? Нищо не помня. Събуждаш се в един момент в моргата, така ли? В моргата се събудих. Хората около тебе, примерно той, който е в моргата, отговорника за моргата, как е разбрал? Като те вижда, че мърдаш, как е реагирал? Две жени. Две жени. Чистачки ли са били? Кои са били? Не ги дочух, че говорят, ама той е жив и който и тук. Какво казват? Възкръсна? И после ме вкарава в отделението, там екстензи, гледаме на апарати, другото ето и после Българът ми измистя. После тук половин години повече на легло бех. След инцидента идваш тук? Да, в гипс. В гипс, целият гипсиран. Краката. Краката. Краката и левата ръка. И как те посрещат тук? Какво се случва? Комшията напредно с кевелем, колкото мога да кажа, развиждам ръката, да се дигам малко от възлазниците.
А иначе, мислиш ли, че Бог те е пожалил и те е върнал отново в живота? Еми, ако не е Бог, кой ще е друг? Па Господ е помогнал. Значи веднъж си минал през смъртта тогава? Еми, еднъж минаваме да. Минаваме и път да видим. За добро или за лошо, как мислиш? Много знам, не мога да кажа и това и аз. Некъде за лошо, некъде за гарно. Да, ама сега като те виждам тук в тази обстановка, чак ме фаща жал да е човек. Когато видят хора да живеят в такава обстановка, и на мене не ми е комфортно. Ами така е. Не мога, нямам никакви сили да подхвана нещо. Дворове деков е. Не мога, една прачка не мога да дигнем от дърво. Това е. А болки имаш ли от тогава, усещаш ли? А имам си, страшно си боли. Ръцете, краката, колената, гръбнако имам два плешена, страшни. Ребра не имам здрави. Целият обект здробен, кайма. Ужас. В момента получаваш пенсия по болест. По болест. Колко е пенсия? 186. Не се ли актуализира, не се ли увеличава по някакъв начин? Не, ме, това си сам. Коя група си ти? Втора. Втора, групата определиха и това е по-друга. Това е, колко ти кажеш, там толкова. Не съм само аз така, тук има доста хора. Да, да, има, но не са изпотрошени като тебе, както ти. Еми не са, ме. И как ще я караме, Емир? Като до сега? Да, но сега се очакват цените да се вдигнат. Живота става все по-тежък. Ем, тук виж сега, каква булка да докараме, като ти предета нямаш като хора. Еми няма, няма и пари, ни дяволи. Някакви лекарства употребяваш ли тук? Пиеш ли нещо, за да... За кръвното от време на време пия. Друго не. Я ми кажи, тук има ли аптека? Има ли откъде да си закупиш? Има другерия. Има другерия. Има. Помислено е по този въпрос. Има, за лекарство има. Най-необходимото. Тук няма дойде до пети, ще загубиш време, но тук си взимаш. Аналгин, таланова. А ако ти стане лошо, примерно, има ли лекар, фелшер? Има. Кой лекар е тук? Апостолов. Доктор Апостолов. Отдавна е тук човек, доволни сме от него. Помага колко може, ама и он е възрастен вече, 84 години. Не е лош човек, работи си. Добър е като лекар? Добър е. И като човек е добър? И като човек, като лекар добър е. Значи твоята история е тежка. Тежка, тежка ги е. Така не е било пишено, така и ги караме. Кажи ми твоя коментар сега за коронавируса. В момента се очаква така да отмине вече ушки, мама. Как си информиран ти? Какво очакваш не да се случи? Не от телевизора. Ще гледаме и двае. А така от себе си какво усещаш? Какви са усещаните ти за развитието на тази болест? Ще има ли затишие? Ще премине? Ще има, бе. Ще премине и тази болест, бе. Аз сега четох във вестнико, до края на май, ваксината е била готова. Тук при тия счупени прозорци, как живееш, бе, човек? Зима? Оттатък сложих нов прозорец и там съм си. Тук е за литото. Пералня, вода, такива работи? Пералня нямам. И как се переш? Какво правиш? Сестра ми ме пере. Аз си сестра ти ти помага. Как да ми? Самилова. Често ли те посещава или? Кога имам времето и она си заангажирана. Чакай да тя денава да дойде да раздигна пада и сметим да измием. Но и она е болна сигурно, не само дива ясно там. За този вирус не можеш да шеташ. Това е жална. Кога е ляк, ти дойде, ще поизперим, ще поразчистим малко. Кажи ми от какво имаш нужда? Нужда отново работи, ама няма кой да и дай. Нужда от
Пари имам. Друго не. И здраве да имам. Друго не искам. И здраве, ама здравето виждаш, че не мога да си го върнеш. Не. Здравето не се връща. Здраве имам ли, всичко имам. Не мога здравето. Съседите тук помагат ли ти? Помагат хората. Защо могат? Дърво ти разцепя някой комшия, по-здраво, това, нова. И да, защото се говори, че по селата хората си помагат, по-задружно живеят. Помагат ми сега. Кое е верно, верно е. Някои пъти ядники докарат, някои от момчета дърво ти разцепя. Така е. Пиваш ли си ракийка? А, пинувам. За ракия си пинувам. Цигари пушиш ли? Пуша. Цигари, алкохол, а? Алкохол, няма пари се за алкохол. Кога е някоя стинка в джево, си пинуваш. Кога няма, ти траеш. Май последните години ударихме много на пиянстване, как го мислиш ти? Другите около тебе, хората с които се събираш, и те ли пият ракия така? Няма човек да не пие. Всеки си пие, но в рамките на нормалното. Всеки си гони работа, не можеш да пиеш и да работиш, това няма да стане. Има ли богати хора в селото? Те са здрави, са богати за мен. Ще може да работят, си изкарват пари. Тоест ти осъзнаваш, че здравето е богатство, така ли? Това е най-богатството. Най-големото богатство е здравето. Пари се печелят, здравия човек. Парите не са проблем. Информацията, която получаваш само от телевизията ли? На телевизията. По цял ден телевизия гледам, друг шок и правиш. Как? Добре. Кажи ми през твой поглед, как очакваш да се развие политически България? Така ще си положението. Докато сме живи, ние надали ще се оправи нещо. Не. Така ще си, така ще си продължава и може да се оправи някой, ама който е жив да види. Одобряваш ли обръщенията на президента към народа? Тия работи не ги гледам. Новини и филми, гледам и някой матч, ако ги гледам. Политика много. Любим отбор? Тежка. Филм, който си гледал за последно и с какво те е впечатлил? Гледам екшените. И те българските дека ги дават сега. С Тодор Колев дават някои с тия. Них си гледам така. Стари филми ме ресват ме. Теглите към старото, към хубавото? Поне по-реално от сегашното. Дава си го как е бил живот. Сега какво не му е реално? Няма някакви филми съвремени направени. Как трябва да е нещо. Все и ни тъпоти. Няма някой съвремен филм да те ареса. Мен не ме ареса, за другите не знам. Добре, ти какво харесваш в един филм? Какво те привлича? Смислено ли има нещо? Тема да има нещо. В сюжет да има... Достоверно ли е нещо по исторически факти? Това ме ресва мен. Не е някои измислени истории тук. Те не са съществували и те ги префразират и ги правят на нещо, че са велики. Това не ме ресва сега. Българско кино сега за момента не ме ресва. И да, ама на времето гледахме филми за вируси. Ето, че вирусът стана факт. Значи са очеквали, че ще дойде това. Заводават това ми, значи се очеквали, че ще стане нещо. Като контактуваш с хората, ползваш ли предпазни средства, маски? Мога до магазина, купувам се нещо, взема си една две вири за тук и дома. Но ни хора нямат, с кой ги контактуваш. Всеки се е покрил дома и чути се дома и това. Кой си има ракийка, пинува си ракийка дома, гледаш телевизия и това. Вечерно време, като си легнеш, какви мислите го вземат?
Мисли много, като не може да вършим работата. Не, за какво си мислиш? Все пак мечтаеш ли за нещо? Не, няма защо да мечтаеш вече. Що ти мечтаеш? Мечтаеш нещо да... Ако се събудиш събавите от огреснаци, значи оживял си. Това е мечтата. Да станеш събавито. Да усъмнеш? Да усъмнеш, а това е беше. Очакваш ли, че ще изпаднеш в такава тежка социална изолираност, така да го наречем? Изолация? Не. Не само очакваме. Така е било пишено. Кой очаквал лошо? Всеки се надява да е марно. Ако можеш да промениш нещо в живота си, откъде би тръгнал сега? Здравето да ми е само. Друго нищо не искам. И коми? О, да навърнат на младите години, заминам без проблеми паза там. Може ли да се намериш там булка, бе, човек? Абе, много има там, ама... Не става работа. И да, ама самотата сега те мъчи? Не ме мъчи самотата. Свикнал съм. Не е година, не е две. Пожелай нещо на зрителите, които ще ни гледат. С Бога напред и само здраве. За пари да не мислят, пърци си долажат със здравето. Само това им пожелавам. С Бога напред, ние по Него. И здраве да има. И така, уважаеми зрители, и тази среща не беше радостна и оптимистична. На фона на всичко случващото се в здравеопазването, на фона на тази пандемия в световен мащаб и на напрежението, което се е насадило в хората, съжалявам, че не мога да завърша оптимистично това предаване. Отново се сблъскваме с познати проблеми. Проблеми, които винаги са били в основата на това предаване, с цел да провокираме управляващите да си вършат работата така, както трябва. Какво е шокиращото в случая? Шокиращото е, че Димитър е изоставен от държавата, така да се каже, без някой да го пита как живее с тази малка пенсия, която му отредила ТЕЛК. Трябва ли да се актуализира тази пенсия? Трябва ли да бъде посещаван този човек от лекари, ако щете, от социални работници, от психолози, въпреки че са изминали доста години от този случай, човекът в момента гладува. Човекът в момента е изпаднал в психологически срив и никой не взима отношение по този въпрос, за да може по някакъв начин да му се помогне. Дори ако щете да се организира едно почистване на дома му, на градинката му там, за да се създаде някакъв уют в този дом, топлина. По негови думи разбрахте, че той физически е в несъстоятелност да си почисти поради големите болки, които изпитва постоянно. Така че все още има какво да се желая в развитието на социалната политика в нашата страна. Липсва това внимание, което трябва да се отдаде на хората с увреждания и на социално слабите хора. Ще продължавам в тази посока да показвам такива случаи, защото само по този начин може да накараме управляващите да си сверяват часовниците и да настояват за подобряване на законите. Закони, които трябва да обслужват хората с увреждания и да бъдат в тяхна полза. Това е най-важното. Уважаеми зрители, в края сме на това предаване.
Изключително много ви благодаря, че бяхте с предаването Човешки съдби и програмата на телевизия БАЦ. Останете и по-нататък, защото ви очакват много приятни мигове с нашата програма, подготвена от неуморният ни екип. Очаквайте ни следващата седмица с интересен случай, интересна съдба. Участвайте в предаването на телефона, който е изписан на екраните ви. И в самия край на предаването отново ще ви пусна това клипче, което изработихме в нашата телевизия. И да ви призова. Пазете себе си, пазете и другите. Носете предпазни средства, маски, ръкавици, които са необходими в момента, за да предпазим и себе си, и живота на другите. Следете ни постоянно, за да бъдете информирани. Довиждане от мен, бъдете живи и здрави!